Цвета. Имаме ли връзка с Цвета, колеги? Чува ли ни Цвета? И сега ще се свържем. Там големи протести имаше януари месец, края на януари, които сега се казва, че ще се повторят. Но ето е Цвета. Цвета, здравей! Честит празник! Здравейте! Честит, аз ми мар. Добро утро на България! Кажи ми, днес ще се съберат ли отново милиони на протест? Да, мисля, че днес ще бъде доста голям ден тук в Нью-Йорк, където аз се намирам. Денят ще протече доста интересно, тъй като множество от работодателите тук вече дадоха ден отпуска на повечето жени. И ние сме доста готови за един интересен ден. Централ парк ще бъде затворен, както и по-големите авенюта вече са подготвени. Навън зад мен не може да видите доста добре, но вече има няколко полицейски коли тук в Манхатън и сме в пълна готовност. За какво ще е този пореден протест в Америка на днешния ден? Наистина ли за защита правата на жените? Смяташ ли, че те са нарушавани в Америка или е по-скоро политически протест срещу Тръмп? Гала, ти направо оцели точно истината в... Въпроса. Както се казва в Америка, истината в самата ситуация. В Америка мисля, че протестът е доста по-различен от този, който ще бъде в останалата част на света. Както видяхме и кадрите, от които току-що пуснахте в България, става дума за протест, който е по-скоро за правата на жената, за граждански права, за базови... човешки права. Видяхме доста знаци, на които пише жене на насилието. Повече права на човека за жените. Докато тук в Америка нещата излизат малко по-различно. В предния протест, както видяхме, имаше доста политически съобщения, които бяха поставени в самия протест. Днес това, което очаквам, че ще видим, ще бъде нещо подобно и то ще бъде доста по-политическо насочено, отколкото към самите права на жените, наистина. Тепърво ще видим как ще премина денят, но в момента това, което медиите тръбят тук из Америка, е това, че самият протест ще се повтори и наистина ще бъде политически отново. Интересна беше историята на една от организаторките на миналия протест. Линда, мисля, че се казваше. Само секунда. Да. Линда, точно така. Какви права защитава тази жена, която всъщност е за шерията, доколкото разбрах от това, което стана ясно за нея? Да, тук медиите всъщност имат много интересна позиция, тъй като са разделени на половина. Повечето се опитват да останат неутрални по самата тема и също по въпроса на женския марш в САЩ, тъй като организаторките на самите протести тук имат доста интересно криминално минало. Затова повечето от самите медии, които промотират днескашния ден, остават неутрални по самия въпрос. Всичко, което съм чувала за Америка, така съвсем на повърхността, защото Цвета може да каже много повече, че жената е доста защитена. Само чуй това, което каза. Много работодатели днес са пуснали жените да почиват. Там нямат право да направят, което пък въобще не ми харесва. Един комплимент нормален на една жена. Ако те види, някой не може да ти каже: Ерна, какви прекрасни крака имаш, защото това вече е някакъв да сексуален на помисъл. Да, да, да. Всяко нещо се търси. Безумни някакъв... неща. Не става ли едно много стерилно, много странен подтекст? Не ми харесва това, Цвета. Не знам защо толкова воюват за това американките. В Америка, нека не забравяме, че всичко е идеята, нека да осъдим някой, тъй като имаме доста свободно време и наистина няма какво да правим. Съгласна съм с това, тъй като аз съм в много интересна позиция като българка, идвайки от Балканите и наистина знайки какво означава да си жена на Балканите, какво значи да си жена в други континенти, тъй като съм пътувала. А в момента съм също така и менеджер и трябва да бъда много чувствителна по темата и по факта, че жените, които работят под мен или които са равни на мен, трябва да бъдат много уважавани, много, много трябва да се внимава с това как се говори с въобще дами в Америка и се развива абсолютно различно разбиране към феминизма тук, отколкото феминизма по останалата част на света. Аз мисля, че е малко маниакален, не знам, прекалено агресивен този феминизъм. Аз, дец, бих се убедила, ако никой не ми направи комплимент.
А не, ако някой... Разбира се. Извинай. И кой да не те забележи. Как може да им харесва това на жените? Но те са наистина стават много крайни. И още, какви искания имат още жените в Америка? Още за себе си. Струва и някакси, как ти кажа, тъпо да се използва този празник за това, за политически цели и за да кажеш, че не харесваш някакъв политик или нещо такова. В крайна сметка, нали... Кажи ми, Цвета, има ли нещо, което наистина жените в Америка да са ощетени? Да е явно, да се знае, да се говори, например, за плащане или пък нещо друго. Както тук, по същия начин. Тук, да, сега ще да чуем точно и статистиката, но кажи ми ти за Америка. Аз, например, бих се борила за това, че във всеки един филм има по-малко женски роли, отколкото мъжки. Не е честно. Да, и са по-малко платени жените в Америка. Актриси, нищо, че има големи актриси с огромни колари, мъжете са по-високо платени. Холивуд абсолютно имат право да излязат на протест, защото взимат по-малко пари от мъжете. Неизвестно защо. Ужас, горките колежки в Холивуд, въобще съжалявам да ви кажа. В Америка обаче, да, мисля, че жените са ощетени и това не е от факта, че заплащането е по-малко, тъй като заплащането тук е абсолютно еднакво за двата пола. Но ние сме ощетени тук с нашите отпуски и с нашето майчинство. Да, пример мога да ви дам. Всяка компания в Америка има правото да не даде майчинство на своите работници. Служители. Обикновено майчинството тук е около 6 седмици. Добре, на днешния ден, Цвета, чакай, на днешния ден ще бъдат ли издигнати такива искания в този протест огромен? Не, Гала. Точно ето, днес това е безумно. Това е безмислено. Безмислен ще протест, воюваме срещу Тръмп, ще се бунтуваме срещу него, няма да издигнат на този ден тези искания. Това трябва да ти кажеш най-голямата дискриминация в този план, нали, за жената. Това е кога планираш да раждаш, детето ти, кой ще го гледа, нали, при всяка ангина, при всяко заболяване, детето ти не може да отсъстваш така. А това е кофти, защото в крайна сметка бъдещето на света сме ние. Абсолютно. Абсолютно съм съгласна. Много, много добре казвам. Ще те включваме след мъничко сега и аз ще ни кажа какво е положението по отношение на правата на жените в Лондон. Само Рени, чухте, че искаш да се включиш. Да, аз исках по-скоро и Цвета да попитам, тъй като в момента в Твитър изключително коментирани са публикациите на една американска водеща Лиз Уилър. Тези публикации отново са под хаштага Day Without Woman, който е хаштага, който се използва за днешните протести. Самата тя казва, че за нея е много странно, че въпреки, че масово жените днес няма да отидат на работа, компаниите пък от своя страна днес ще заместят тези жени с други служители и дали всъщност по този начин не се обезсмисля според нея изцяло идеята на този процес. Самата тя пък споделя и, че тя се чувства много ценена на работното си място, но според нея това се дължи и на това, че се появява редовно на работа. Боже мой, аз вече ще си изчупа главата. Компаниите и производството ще спре, за да се чувства тя достатъчно значима. Има отношение, уважение към нея, не е на работа. Когато ще заместят си някой в този... една работа, аз обичам да работя, аз искам да работя. С изключение на дните, които се планират някакви отпуски, просто за да си, да се отпуснеш от ежедневието. Да, но да речем, жест прави работодателите към теб и те да пуска в днешния ден, защо те е заместил с някой друг в този ден и показва на уважение. Защото не може да спре, не може да спре да работи. Това е съвсем естествено близко до дома. Ох, Цвета, тези американци направо от време на време...